Ако ви е писнало от мазни парцали, тежки метли и подочистачки, подът ви е все така мръсни, все едно никога не сте чистили, ние имаме решение за вас. Мега Чорап 7000. Здравейте, драги зрители, намираме се в склада на VS Teleshop, където един мой приятел Страхил ми се обади за много иновативен продукт, чисто нов, който иска да ни представи. Здравей, Страхиле! Здравей, Стамат, как си? Тук съм да ви представя нашия нов иновативен продукт. Какво ще ни представиш? Това е Мега Чорап 7000. Какъв е този чорап? Това е най-новият почистващ продукт, който ние предлагаме от нашата фирма VS Teleshop. Той е много удобен, можете да го използвате, просто слагате го на обувките си и чистите докато вършите домакинските си задължения, докато готвите, докато гледате телевизия, докато се разхождате вкъщи. Ти искаш да кажеш без никакви усилия? Да, точно така, без никакви усилия. Това е Мега Чорап 7000. Добре, значи само върху обувки може да го сложим, или? Не, това въобще не е така. Мега Чорап 7000 е създаден от нашите инженери на VS Teleshop след дълги години разработка и той е създаден чрез така нареченият материал BBP, който се нарича Blue Black Parcel. И той притежава едно много силно качество, изключително разтеглив е и освен това притежава ионизиращо действие, т.е. може да го слагаш и върху обувките, и на бос крак, и докато се разхождате вкъщи, да чистите. И това е основното предимство на нашия продукт. Това е уникално. Мега Чорап 7000 притежава ионизиращо действие, което може да детоксикира моите токсини, докато си върва из кола и си чиста едновременно. Да, точно така. Един блестящ пот. Точно това е невероятно, драги зрители. Уникалната технология на Мега Чорап 7000 позволява включването в състава на продукта на микроскопични магнитни резонатори, благодарение на които още докато спите, докато лежите, докато гледате телевизия, да успява да смуква бактериите от въздуха и пречиства въздуха в цялата стая. Господи, това е уникално. Имаме продукт, който чисти, който детоксикира вашето тяло и на всичкото отгоре пречиства въздуха докато спите. Точно така. Това е уникално, но тогава какъв смисъл въобще да го слагаме върху обувки? Идеята е, че нашият продукт не трябва да се ограничава само в едно приложение. Тоест, вие можете да го носите вкъщи, докато спите, докато гледате телевизия, но можете да го носите и докато ходите на работа, докато пазарувате. Така ще помагате на обществото и на шефа ви. Добър ден, аз съм Махмуд от Куртово Конари и съм дълбоко уважаван бизнесмен, който е редовен клиент на VS Teleshop. Купих си матраците Dormelo, от които съм много доволен, както и Stimo, които вече не ми трябва, защото имам Мега Чорап 7000. Препоръчал съм го на всички приятели, те също са много доволни. Той се използва като детска играчка и не иска ни хляб, ни вода. Купете си и вие Мега Чорап 7000. Драги зрители, видяхте, всички потребители обичат Мега Чорап 7000. Това е уникален продукт. Но кажи ми как се чисти това нещо? Това нещо, Мега Чорап 7000 всъщност се чисти по много лесен начин. Просто ви трябва малко патка вода и обикновен препарат за чистене. О, такъв уникален продукт, толкова лесно се чисти, толкова много работа върши. Кой знае колко скъпо ще бъде това? Скъпо? Не, въобще не е скъпо. Мега Чорап 7000 е на цената от 9,98. И, драги зрители, ако се обадите на нашите телефони 0700 600 700 в рамките на 15 минути, получавате какво? Втори Мега Чорап 7000 на същата цена. Точно така, 2 Мега Чорапа на цената на един 9,98. Драги зрители, тези, които са най-бързите от вас в рамките на 15 минути, се ползват нашите телефони 0700 600 700, получават безплатно от мен и бутилка Курселин за по-хубаво почистване на Мега Чорап 7000. Драги зрители, това е нашата топ оферта на деня. Мега Чорап 7000. Позволете сега на нашите телефони в рамките на 15 минути на 0700 600 700 и веднага ще получите първи Мега Чорап 7000, втори Мега Чорап 7000 и една бутилка Курселин за неговото почистване само за 9,98. Това е нашата топ оферта. Веднага дигайте телефоните и звънете. Ако нямате възможност да се обадите на нашите телефони, моля посетете сайта на vsteleshop.bg, на който може да направите заявка и вашата поръчка мигновено. Благодаря ви.